надявам се, смислено интервю с министъра на здравеопазването, професор Николай Петров. Моля ви, мили дами, по един въпрос от вас. Какво да попитам професора Марианко? Въпросът, който измислих за 30 секунди преди малко, беше, понеже винаги съм така виждала бумащината, с която са зарити лекарите. Факт. Да, нека да се реши този проблем. Те не са бюрократи, имат нужда от време да обърнат внимание на пациентите си, не да изписват хиляди листа и да им се учтява да вършат каквото и да било, само заради това. Разбрах. Ди? Аз бих го попитала какво се случва с съобразната реформа, която направи неговия предшественик с пръстовите отпечатъци. Какво се случва? Те ползват ли се? Съдът отмени ли ги? И колко струва всъщност този проект? Добър въпрос. Съдът ги отмени, доколкото помня, така че всичко стана в историята. Но да. Сега вашите въпроси похарчените пари към министъра на здравеопазването. Благодаря ви, момичета. Ще се видим с вас след малко. Аз оставим при министъра на здравеопазването. Добро утро. Радвам се да ви видя. Добре сте дошъл. Добре, заповядайте. Благодаря. Ще отговорите ли на Мариана и на Диана? Така да почнем. Мариана пита за бумащината. Да. Кога ще се сложи край? Кога лекарите ще престанат да изписват стотици страници, а ще ни обърнат повече внимание на нас като пациенти? Това знам, че е голям проблем за колегите ви. Правилен и актуален въпрос. Работим в тая посока. Дори шефа на касата, професор Плочев, го обяви. Надяваме се в първото полугодие до година вече да е действаща така наречената здравна карта. Тя ще бъде една пластика, която ще бъде индивидуална и ще бъде ключ към цялата медицинска информация на всеки пациент. Ще бъде раздадена на пациентите безплатно и ще се отварят на всяко место, при джипито, при специалиста, в болницата, в аптеката, различни папки от тази информация. Когато той отиде и си подаде картата при джипито, не носи документи, носи само лична карта да покаже, че това е той. А може да ги идентифицираме и със снимка на тая карта. Фармацевта, вкарвайки картата в системата, отваря цялата папка с неговите медикаменти. И какво последно му е списал джипито? Маркира, че му ги дава и те са вече в облака. Звучи добре. Дай Боже бързо да стане. Диана ви попита какво се случи с пръстовите отпечатъци и колко пари бяха похарчени за тях. Са да отмени пръстовите отпечатъци, нали? Така е. Аз имах и такъв въпрос в парламента и в детайли извадих информацията. Малко под 1 милион са похарчени и системата не работи. Тоест, почти милион е хвърлен, какво, на вятър? Силно казано хвърлен, защото и той е бил приложен като метод с оглед на по-добър контрол. Може да, има сега, като не се използват отпечатъците за по-добър контрол, за какво са пари на вятър? Не бих искал да коментирам. Защо? Защото не ми е работа. Това е минало. Аз не искам да коментирам миналото. Добре. Да започнем с един случай, който разтърси обществото ни и за който говорим вече две седмици. Госпожа Евелина Добрева ви написа едно наистина разтърсващо писмо за това как е починал нейния съпруг Спас Добрев. Починал е, защото няколко болници си го прехвърлят и в крайна сметка той умира. Как се почувствахте, професора, когато прочетахте нейното писмо? Вижте, много неприятно се почувствах. И мен ме заболя. Защото беше написано с много емоция. Но не си мислете, че това е единственото писмо, което чета. Вчера съм чел сигурно повече от 8-9 такива разтърсващи писма. Тая седмица, която предстои, ще имам среща с един господин от Бургас, от квартал Медиен Рудник, пак по повод на една такава жалба. Жалбите никак не са малко. Мъча се да прочета всяка лично и да взема лично отношение. Та тогава не се почувствах добре. Поканихте госпожа Добрева очи в очи. Какво ѝ казахте? Питам ви не само като лекар, питам ви и като баща, питам ви и като дядо, ако щете. Разговорът беше наистина човешки. Това, което почувствах, е чувство на вина. Чувство на вина? Еми да, защото жалбата е към мен. Това, което обещах и поех като ангажимент, да направим много коректна, много подробна проверка и да наложим необходимите санкции, но по-важното е друго. Не е толкова санкциите, да направим всичко по силите ни, за да не се случват такива неща, за да няма такива жалващи се хора. Професоре, шефа на Пирогов, професор Балтов, уволни дежурния екип, който
очевидно е реагирал неадекватно, когато този мъж се е озовал пред вратите на Пирогов. Но миналата събота тук беше професор Миланов, стария професор Миланов. И той каза, че Балтов е действал прибързано, уволнявайки колегите си, че вие като министър сте действал прибързано, защитавайки Балтов, и че всъщност в Пирогов има лов на вещици. Силно казано. Действително имаше обаждане от професор Балтов по телефона, за да ми сподели какво е решил, защото и там, и в Александровска си направиха вътрешни проверки директорите. Аз му дадах аналогия с случай, когато аз съм бил директор на болница и при такъв случай без жалба съм уволнял. Не може да се позволи един, пък който и да е той, да опетни името на една цяла болница. Аз съм го правил. Не съм му казал прави го или не. Той си е директор, той ще си вземе решението, но аз му дадох пример със себе си. Доволен ли сте от работата на професор Балтов? На този етап, да. На този етап, да. На този етап, да, защото ние многократно имахме срещи. Ме интересуват финансовите показатели на болницата, ме интересуват лечебните показатели на болницата. Ще поговорим само след секунди за това. Бърз поглед искам да отправим към критичния фейсбук коментар на бившия здравен министър, на госпожа Таня Андреева. Коментар след като вече вие като институция излязахте с изводи от проверката по повод смъртта на господин Спас Добрев. Тя пише следното, резюмирам най-важното. Държавата в лицето на Министерството на здравеопазване уневинява сама себе си. Центъра за спешна помощ в София се управлява лошо в последните 10 години и всички министри без един пазят господин Гелев и си затварят силно очите за неговите нарушения и лоша кадрова политика. От 2014 до днес не се случва нищо по темата спешна помощ. За мен остава въпроса не искат или не могат. Затваряте ли си очите пред проблемите и нередностите в спешната помощ? Няма такова нещо. Напротив, бих разширил този коментар на доктор Андреева, че не само от 2014, а много години назад спешна помощ е едно от най-деликатните места в здравеопазването въобще. От една страна системата е претоварена, защото тя поема страшно много пациенти, защото е подложена на огромен натиск, включително и на множество обаждания, които не са точно профилни за спешна помощ. Работят в лоши условия, бяха с ниски заплати и все още не са, кой знае какви заплатите им. Средата и апаратурата, с която работят транспортните средства, всичко това е зле. Но това се знае от години. Въпросът е, че не се променя, момент, професоре. Най-големият проблем там е, че не са достатъчно броя на екипите. По тази причина, тия, които работят сега, те са претоварени. Ние нямаме идеята да ги смачкаме и да разрушим системата. Ние трябва да ги надградим. Но местото като работа не е привлекателно. Какво ще кажете на хората, които в момента ни гледат и които, не дай си Боже, на никого не го пожелавам, но утре, в други ден или по-други ден, ще им се наложи да чакат линейка час и половина за близките си? Какво ще кажете на тия наши зрители? Ще им кажа, че в момента необходимостта, примерно за София, да бъдат дежурни 30 екипа. А те реално са 12-15, защото няма други. Значи, извода е, че ние трябва да направим привлекателна тая професия. Трябва да дадем ясен регламент, който да им определи правилата за работа, но да определи и техните права. Разбирате ли? Това нещо се прави по пътя на проекта за спешната помощ, където ще се направят добри условия, където ще се купят транспортни средства. И това нещо върви един процес от 2 години за поетапно повишаване на заплатите. Дай Боже да стане привлекателна тая работа и да дойдат повече хора да работят там. Добре, като заговорихме за Пирогов, нека за минута-две останем още там. Искам заедно с вас и нашите зрители да чуем, а и да видим при какви условия работят лекарите в Пирогов. С част от тях през седмицата се срещна нашата колега Теди Трифонова. Нека да ги чуем. Намираме се в сърдечна реанимация. Когато завали дъжд, ще ви поканя. Тук слагаме кофи, постиламе чершафи. Така влизат близките на пациентите, така влизат лекарите. Айсберг на здравеопазването в
държавните болници в държавата България. Всеки един от нас, убедена съм и аз и колегите ми, за да работим всеки ден тук, ние не ги виждаме тези неща. Ние виждаме нашите пациенти. Правим сметка за хартията, правим сметка за тонерите, правим сметка за кламерите. Не са изолирани случаите, в които пациентът бива приет, постъпва в клиниката. Той и близките му виждат обстановката и информирано прекратяват престоя си в здравното заведение. Поради лоши условия. Да отправя покана към господин министъра, каня го в бедстващи клиники в Пирогов. Това са клиниките по двете клиники по вътрешни болести. Общопрофилната и кардиологичната клиника. Ще отидете ли? Разбира се, аз имам оговорка и имам телефоните на професор Миланова и на колегата. Изпрати ми ги господин Андрей Ковачев, нашия евродепутат. Евродепутат, да. Да, и ще имаме среща с тях. Разбирам тяхната болка и това не е само там, така. Само да ви кажа, че преди 3 години правих репортаж за Пирогов, включително и този тван, който Теди сега беше снимал в кардиологията. Значи, от 3 години нищо не е мръднало, вероятно мухала просто се увеличила отгоре само. Там не е мръднало, но приоритетно се ремонтират 4-те детски клиники и скоро предстои тяхното откриване. Не може да стане всичко наведнъж, госпожа Марчева. Ако имаме средства, ние ще ги дадем, ама... Искали ли сте понякога да сте магиосник? Не, аз съм реалист човек. Вие сте реалист човек. Да. Добре, хайде с такъв реалистичен поглед да погледнем към случващото се в Врачанската болница, защото там наистина са се случвали недопустими неща, очевидно. Та болницата да затъне с дългове от над или близо 20 милиона лева. Да си припомним размерите на кризата в болницата във Враца. Над 200 души излязоха пред лечебното заведение в началото на седмицата. Държавата ще преведе авансово месечната субсидия, която се полага на болницата, която да отиде за изплащане на част от възнагражденията. Но няма решение на въпроса за погасяване на 13 милиона лева дългове. Така съдбата на болницата остава под въпрос. От медицинския съвет призоваха 600-те души персонал да подадат предизвестия за напускане. Аз когато работя и искам да приложа медикамент, който го няма и човека умре, аз вече поемам лична отговорност. Аз вече не искам да нося тази отговорност. Заради огромните дългове, здравното заведение не плаща и заплати, а цели отделения вече са готови с оставки. Много от колегите ни напускат, защото нямат какво да... Просто да ядат месечните им сметки за ток са запорирани. Имаме даже колежка, която е осъдена за сметка за вода. Медици и граждани блокираха възлов булевард в защита на Врачанската болница. Затваряме пътя, главния път. Това е документа, предизвестието, което ще го внесе след малко. И след един месец, ако не направят нещо тия хубавци, си дигам шапката. Пациентите ще се операрат самички. Сега, ние сме взимали 90 лева заплата. Какво ще едем? Какво ще ни ядат децата? Без целева субсидия в размер поне на 3 милиона от държавата, тази болница няма начин да рестартира. Тя просто спира и край. Сега, дългове наистина с лихвите, доколкото разбирам, около или малко над 20 милиона лева, това е безкрайно сериозна сума. Така е. Очевидно е, че тя управлява на зле, за да се натрупат тези дългове. И то години наред. Години наред. Ще бъде ли потърсена наказателна отговорност заради лошия менеджмент, т.е. от лошите менеджери на болницата? Надявам се само, че това не решава проблема на хората в момента. Да. Само да ви пита, моля ви да отговорите, защото хората от това се вълнуват. Всичко друго за тях са детайли. Ще закриете ли тази болница или ще остане да работи? Такъв вариант не се предвижда. Не се предвижда. Не. Ще търсите начини за нейното спасяване. Естествено. Търсим решение, включително и имахме среща и с кметовете, с областните управители, почти ежедневно с директора на болницата. Вчера на ръководството на Министерството на здравеопазването решихме да отпуснем средства. Ние, за съжаление, не можем да отпуснем средства. Закона не ни разрешава за заплата. Ще им отпуснем средства под друга форма, но ще трябва да се поеме на ръчно управление тази болница. Както направихме с Ловеч, там беше още по-зле ситуацията и сега започва полека-полека да се стъпва на краката. Надявам се и тук да се случи. Колко, професора, са дълговете на болниците към момента? Повече от 500 милиона. Повече от 500 милиона.
Кои са най-задлъжнелите болници? Ние подготвихме такъв доклад и го входирахме в Здравната комисия. Мисля, че 4-5 са най-зле по отношение на размера на дълга. Това са по абсолютен размер, той е свързан и с размера на болницата. Uh-huh. Сега, естествено, най-голямата болница в Пловдив, че ще има и най-голям дълг, но тя е с 1500-2000 легла. Така, четирите кои са? Бургас, Стара Загора. Стара Загора е голям проблем. Враца, както казахте, Видин също започва да има проблеми. Вижте, години наред са се надували едни балони, които дойде момента да почнат да се пукат. Професоре... Нали не се представяте, че за 4 месеца, откакто това правителство е на власт, са се натрупали тия 20 милиона. Аз в тази връзка водя много активен диалог, ежедневен, с финансовия министър, с нощи с премиера говорих, ще имаме среща, търси се решение. Другата седмица ще имаме среща при него, председателката на бюджетната комисия, госпожа Стоянова, госпожа Дариткова, финансовия министър и премиера. Ще търсим решение. Професоре, опитвам се като журналист да поддържам паметта си свежа. Mm-hmm. Помня, сякаш е било вчера, министър на здравеопазването беше доктор Москов, mm-hmm. който излезе и каза към болничните директори: купона свърши. Помните ли го това? Сигурно и вие го помните. Да, да. Ама купона не е свършил, очевидно, след като дълговете са 500 милиарда. Вижте, работи се в тая посока и доста по-затегнат е режима в момента. Ежемесечно се правят отчети и се гледат детайлно какво и къде се плаща. Тук проблема е от друго естество. От една страна, че болниците работят на пълни обороти и нямат право да връщат пациенти. От друга страна, че това, което изработят над лимита, който им дава касата, не им се заплаща. От трета страна, че не е малък брой на здравно неосигурените. Колко? Какъв е той към момента? Не мога точно да кажа цифра, но не е малък. От четвърто место, че стоеността на клиничните пътеки, откъдето идват и заплатите, не се е променяла от 2006 година. Вие знаете ли, че от справката, ако средната заплата 2006 в някоя болница е била 600 лева, в момента е 8-900 лева. Но прихода по пътеки е един и същ от 2006-та. Това трябва да се актуализира. Защото ако по-рано заплатите са били 50% от прихода по пътеки, многократно се повиши стандарта, повишиха се минимални, основни заплати и този процент вече е все по-голям. И не остават пари за снабдяване с лекарства, за плащане на режийни разходи и така нататък. Проблемът е много тежък. Добре, остана ни време за ЕМА. Това е Европейската агенция по лекарствата, която след Брекзит трябва да си намери нов дом. Би могло това да бъде София, но най-вероятно няма да се случи. Защо не си написахме добре домашното, за да представим една наистина безукорна, безупречна кандидатура за ЕМА, а се изложихме по този начин? Аз не бих казал, че сме се изложили. Бих казал, че за времето, с което разполагахме, това е максимум, който успяхме да направим. Защото 30 критерии покриваме прилично само 2. Защото другите страни се готвят за тая кандидатура повече от година и половина. А ние що не се готвим от година? Защото имаше политически неразбори. Служебни кабинети, служебни кабинети и така нататък. Да. Чух през седмицата Кристиан Вигенин от БСП, някогашния външен министър, да казва, че за този провал, за тази неудача при кандидатурата ни взема, трябва да се потърси отговорност. От кого ще потърсите отговорност лично вие? Аз лично не бих търсил отговорност, здраве, защото не ми е в правомощията това нещо. Но пак ви казвам, Дания, Испания, Австрия, техните кандидатури са готови от една година. И през тая година тече процес на лобизъм, срещи и така нататък. Ето, миналата седмица той не е спал, заместника ми да обикаля Европа, доктор Ненков, и да се среща с здравни министри и така нататък. Ние това го правим в последния момент, защото ни интересуваха други неща. Защото при нас, за съжаление, години наред няма абсолютно никаква приемственост. Това е проблемът. И ние за малкото време направихме дори очудващо добри неща. Разбирам обаче, че замисляте приемственост между вас и екипа на Петър Москов, защото скоро се срещнахме с вашия заместник господин Ненков, който каза, че обмислите да надградите неговата идея за данъка върху вредните храни. Вярно ли е това?
Работим в тая посока. Нямаме ясно още параметри, но не е лоша идеята. Не е всичко, лоша идея. Всичко, което е добро, вижте, нашия екип няма да си позволи никога да каже лоша дума за предшественик. Първо, това е въпрос на добър стил и на морал. Всичко добро, което е, ние ще го кажем и ще го надградим. С лошото няма да се занимава. Защото имаше голяма съпротива към тази идея и от страна на бизнеса, и от страна на обществото. Затова ми е странно, че отново слагате на нея. Може би не е добре изговорено. Отново ще го изговорим. Ще търсим консенсус. Тоест, обмисля се въвеждането на данък вредни храни в България. Точно така. Как, кога, по какъв начин? Точно така. Какви параметри? За да сме в джаза, казвам го с усмивка, разбира се, роднински назначения в Министерството на здравеопазването има ли? Еми, освен някой, който да ме е роднина, да не го знам. Аз не обичам да работя нито с роднини, нито с приятели. Нали не си мислите, че нямам добри приятели и пациенти, адвокати, финансисти, икономисти? Да, сигурно. Никога не съм работил с близки и няма да го направя, за да си спася приятелство. И използвам случая да им благодаря, че никога не са искали нещо от мен. Добре, на финала чух ви през седмицата да казвате, че бакиите в здравеопазването са толкова големи, че трябва да се назначават по двама министри на здравеопазването. Какво казахте? Единия да рине и да мете, а другия да прави политиките. Какъв министър сте вие? Той, който рие и мете, или той, който прави политиките? За сега първия. Вчера, вчера ми дойде случайно в парламента тая реплика и я изпуснах без да мисля много, но наистина аз не мога да си дигна главата и да погледна перспективата. Добър чистач ли сте? Ами, във ВМА го доказах, че съм добър чистач. Надявам се тук да пренеса по-голяма част от този модел. Успех ви пожелавам. Благодаря ви. Всичко добро. Благодаря ви. Това беше министър на здравеопазването професор Николай Петров, а ви останете с нас.